Закон за защита от домашното насилие. Звучи перфектно, звучи по начин, по който всеки един нормален, трезвомислещ човек трябва да застане категорично зад това наименование, трябва да застане категорично зад домашното насилие, а хора, които си позволили да направят подобно нещо, било то мъж или жена, трябва да, меко казано, трябва да бъдат наказани. Нещо много повече, и това е факт. Няма нормален човек, който да приема за факт, че има домашно насилие, да го поощрява или да си затваря очите за него. И тук идва обаче едно голямо но. Но в така предложения законопроект има всичко друго, но не и защита от домашно насилие. Абсолютно нищо в тази насока, с изключение на наименованието на закона. С защита от домашно насилие свършва цялата тема, която е конструирана в заглавието. Защото целият законопроект се крепи на два основни постулата. То е първо държавата да осигури няколко стотин милиона за неправителствени организации. Представители на тези неправителствени организации се намират и в тази зала. Работили са за тях, собственици са дори, съучредители са на такива НПО-та и са в ярък конфликт на интереси. И това е факт. Втория основен момент и стълб на целия този законопроект е да се даде възможност доносничеството да стане държавна политика и да може, когато имате личностни взаимоотношения и проблеми с било то съсед, с приятел, с колега или в каквито и да е било други насоки, да можете по най-безкрупулния и брутален начин да отидете да доносничите, че извършва домашно насилие спрямо неговите деца. Тогава вече се задейства така наречения законопроект, който е към момента за домашното насилие, и вие сте изправени пред възможността детето ви да бъде моментално отнето. Дори няма да ви информират. Няма и да знаете. Както и по същия начин се дава възможност детето да отиде и само да се оплаче, респективно въобще да не се пребере вкъщи, да бъде отведено в защитен дом. Разбира се, с НПО, което ще му бъде платено за това нещо. До тук свършва целият законопроект. Всичко друго са празни приказки, всичко друго е механизми за наливане на стотици милиони във въпросните НПО-та. И ако някой живее в обществото с мисълта, че този законопроект е много хубав и че това, което се залага в него, е просто витиевато становище на опозицията, която иска, виждате ли, да е против евроатлантическите ценности, които се прокарват в този законопроект, е нужно само да отвори пресата в Англия. Преди дни в английската преса излезе поредното становище за тяхното домашно насилие, в което ясно и точно се формулирано, че ако детето ви в Англия иска да смени пола си и няма 18 години и вие му откажете, ставате подсъдим. Директно и веднага. Нямате право да откажете на малолетното си дете да смени пола. Било то на 7, 8, 10, 15 години. Трябва да го спонсорирате, ако не влизате в затвора. Това в нашия законопроект в момента не е формулирано така. И го няма. Само че евроатлантическото мнозинство нищо не пречи след половин година, след една година, окупавайки се и договаряйки всичко възможно да преразпредели в кабинета на Пеевски, може да прокара и това. И няма нищо притеснително, скривайки се зад евроатлантически ценности. До тук с целия законопроект. Ние няма как да приемем това нещо. Ние няма да приемем никога такова нещо. Когато говорим за домашно насилие, да, хората, позволили си това нещо, трябва да бъдат, меко казано, съдени и наказани. Да не ставам по-крайен какво трябва да случи с тях. Но да криете под домашно насилие източване на държавния бюджет с стотици милиони заради вашите лични НПО-та, хора, които са в тази зала и ще гласуват след малко, които са били част от такива НПО-та, създавали са такива, или в момента техни прехвърли си собствеността и дяловете в такива НПО-та, ще продължат да усвояват тези стотици милиони, ще дадат възможност доносничеството им, което те в личен план извършват всеки дневно, да стане държавна политика, ние сме категорично против. Това, че се криете зад евроатлантически ценности, зад морал, зад това какво е модерно и как трябва да го защитим, и как трябва, разбирате ли, да защитим жените, извинявайте много.
Това е фалшив морал спрямо всички тези жертви, защото нищо не правите, за да ги защитите. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Благодаря ви, господин Ганев. Има ли реплики? Госпожо Константинова, имате думата. Благодаря ви, госпожо Председател. Господин Ганев, твърденията ви, че НПО-тата са включени в закона, за да получават повече пари и да прокарват някакви джендър идеологии като неща, които чухме от вашите колеги по-рано в дебата, каквото и да значи това, са абсолютно безпочвени. Изключително спекулативни са твърденията ви, че гражданските организации, които са на първа линия в борбата с домашното насилие, по какъвто и да е начин ще получат повече привилегии или ресурси от предложените промени. Това е абсурдно. Това не е вярно. Пропагандата ви, насочена към злепоставяне и демонизиране на работата на гражданския сектор, който е неизменна част от истински демократичните държави и нейн коректив, е напълно недопустима. НПО-тата за жертва на абсолютно целенасочена кампания за оклеветяване, а това са организации, които през последните повече от 20 години компенсират липсата на адекватна държавна политика по отношение на домашното насилие. Имате възможност. Те са тези, които са на първа линия, които се грижат за жертвите, които се опитват да водят статистика за случаите, дори когато полицията не го прави, както е до момента. Те работят при незадоволителни условия, без подкрепа и разбиране и ежедневно спасяват човешки животи. Те са тези, които изнесоха всички тези години на гърба си, а сега държавата може да използва дългогодишни опит, експертизата им, които да помогнат със стратегията и за работата и на Националния съвет. За значимостта на гражданския сектор свидетелстват и поредица от други кризи. Вие го знаете много добре. Пандемията от COVID-19, войната в Украина, наводненията в Карловско, в които организациите и доброволците винаги са на първа линия. И сега по същество. Този закон не предвижда допълнителни средства за гражданските организации. През далечната 2009 година е гласуван бюджет от 560 000 лева на година, който в този период никога до сега не е бил предоставен в цялост. Никога. Статистиката показва, че от тогава до сега средно 20 организации получават поне повече от 20 000 лева за периода от 4 до 6 месеца. Това е статистиката. В този законопроект няма нито лев повече, нито обещание, че този бюджет ще бъде използван в цялост за първи път.